В днешното състезание на трето място завърши Любомир Златанов с Кобила Дагда. Аплодисменти за участника и за Кобила Дагда. Наградата ще бъде връчена от господин Тодор Кръстев, кмет на район Сердика. И парична награда ще бъде връчена от господин Ангел Трифонов, президент на АСО София. На второ място в днешното състезание завърши и Димитър Милушев с кон Аркан. Моля вашите аплодисменти. Наградата ще бъде връчена от господин Христо Терзински, директор на Национална полиция, а парична награда ще бъде връчена от господин Ангел Трифонов, президент на АСО София. Време да обявим и победителя в днешното състезание. Най-достойният участник сред мъже и жени от конната полиция. Аплодисменти за Светлана Търнева с Кобила Аида. Наградата ще бъде връчена от главния секретар на МВР Ивайло Иванов. А парична награда ще бъде връчена от господин Ангел Трифонов, президент на АСО София.